Здравейте, хора! Аз съм Дени. Браво! Погледни ме. Погледни ме в очите. Не ме гледай в очите, докато ти говоря. Виж какво има. Вижте Че хора. падна. О! Вижте хора какво. Какво? Когато си тръгна, бебица и едно зомби ми даде една каска, защото съм неприятел. Значи лежи с зомби. Ти така каза. Че се гърча. Помниш ли, Ело? Не мога да те оцеля. Бе. Падна ли те батерията? Какво бе? Какво? Виж, искам го. Тръгнах да го презасталтирам. Е! Или да го изключвам. Да го изключвам. Извинете, хора. Новия ми скин е нов. Само междувременен. Да се сменя скиновете за това. Като почваме игра, трябва да чакам 15-20 минути да си избере скин. Ама те понякога ми изпращат. Изпращат ме ли, приятели? Някой ми ги изпраща. Това ако не викаш, че не е вената. Това ако викаш, че не е вената. Вената е. И е девета лена, нали? Да. Е, това е вената. Много ясно. Ама ти? Да, не си го искали се отнема от това. Да бе, намери колана и... Да. Виждаш, това си ти, когато сте гонен, дракона. А това си ти. За малко ще да се спомня. Еми, какво си? Ох, братче, колко те боли. Нали, тебе те боли. За тия пара влизам в Майнкрафт и ме кай, си този сервер го няма. О, мага, ще се повезна. Аз ще повезнем, ако сервера го няма. Дженари! Знаеш, че ти избере си някакъв скин 2 часа. Еми, ти докато влезеш, аз си разглеждам тук и си припомням старото време, как ми ги изпраща. Не верно, тя ми ги изпраща. И тия. Но едни си ги бех изтеглил. 33 лева съм си изтеглила. Браво на те. Сами кай, няма го сервера яката. Влезнал грешния! Влезнах от тоя, къде ще правим паркур. Ама стана голямата грешка. Че спреш ли да пееш, защото ме изнервя. Защото не искам да спра, ако не искам да спра да пея. Ще ми изнервя, че ще започна да те бия. Да, бе, да. Да, Да. Ще ти дебела. Не знам кои. Дебела. Ето ти казах, че ти спра дебела. Света се върти около вас. Аз. Той, има ли нещо запазено? Е, това беше паркур. Къде да случиш? Е така, страни, е така. Вие сте на страни. Чакай, че го скоча. Не го скоча. Не, го, кла. Виж колко е часа. Колко е? Аз си помня да играй. Не, верно, хора. Час и по 11 започнах, 11:50 и 9 започнахме да играем. И 2:32 престанахме да играем. О, едно купче на хлеб. Не. Но. А вело на хлеб, много да го спаси. Не сте на това. Искаш ли го? Милата и игра пада на газ. Не, ми има. Продължава. Никак. Как ме уж сладко. Ще... Нямаш каска. Не мога да те... Стига. Да искам. Да. Ще всеки път е без Не, това ми трябва. И после така, когато имаме покрив,
Когато. Нали знаеш, че това е моя къща? Когато се прави втори... Да, ще се направи втория. Човек, това е втория етаж, само още не е готов. Когато стане готов, покрива. Ето. Аз съм виждал това всички ще. Аз не съм виждал. Ручай! Ти винаги ручаш. Затова си дебел. Така, да. Минаме. Да скочиме, паркурче! О! Да се прекори. Севан Бул не може да скочи едно букче. Да. Обиждаш Хеван. Как не те срам, той знае. Известен. Ти не си, че... Ти не знаеш, че съществуваше едно време. Бах ти паркурист. Верно, аз ти го казвам, че станеш точно като него. Мокли. А ти си Катерина. Какво пак Катерина? Руси е едно момиче. Аз съм Велата. Пукни се, че ти се гърчи. Буднах ли те? Аз я очука чак. Не. Не съм тебе. Че ти се гърчи. Само се гърчиш там. Стига се търмози, бе. Айде, аз ще отидем да се... Добре. Нали знаеш, че това е моят? Кой ти каза? Нали казахме, че ще живеем отделно в първи. Ау, заболя ме. Добре, когато е готова къща, се изнасяш от тук. Ти си нас. Защо? Ти си Миро. И аз си гледай работа. Какво сте бъде? А нас ли? Сега няма да можеш да влезеш през врата. Колко аз ям ли? Кокошки у нас. Ама това е моя къща да прави. Ти не ми даш да правя. Не ти знаеш за всичко, че объркаш. Да. Ти... Аз учих я играе. Съм по-удо от тебе. Мен батко ми Дени. Сега с тебе те учиш. Нищо да учиш. Я тихо там. Как? Походу той лъже. Той лъже. Тръгнах за да го би. Аз? Миналия път? Тебе ли себерца? Това беше през 2016. 2018. Края на 2016. Близо... Чакай, аз нова година бе крим. Не знам кога беше. Да се каже, си гей. И после на мен ми се скара тате. Защото той си помислил, че аз баба му да каза тате да ходи. Нищо. Знаеш ли? Искам да те убиш плитка. Да те наладам се. Но бързо. Няма да можеш да влезеш през вратата. Кой ти каза? Аз събирам семенца. То, че си правим един. Забирай си, моме. Не какво се дърво. Не ти ли стигна? Чакай бе, аз май имам още един стек. Не. Имаш ли 7? Нямам. Ела виж, останаха ми 2. Едно. Милия паркурист. Не знае нищо. Пуки е пуки. Така се казваше моята кокошка. И тогава беше на 3. Ти па си много кост. Ай, тогава много си обичах кокошките. Не, верно, тогава си много обичах кокошки. Тогава хваля и тега ключа. И тогава пресна. Да ги обичаш. Не обичах само петела, да. Не, аз умирам тук. Оттрябва да... Виждам ти ме така, как се гърчиш у водата. Ева да си видиш. Ева да видиш. Ева. Ева, бе. Погледни как се гърчиш тук. Не. И водата се чупи пак. Не, верно, сега ми трябва дърво. И съм готова с къщата. Как си готова? Ама ти трябва дърво. Не бе, че съм готова само още едно нещо трябва. Аз не съм кокошка, бе. Не. Те трябва тук. Къде? Те ми си 2 часа тук. Иди. Не нуждайте.
урок. Гледай тъпа кокошка. Казах ти, че не можеш да... Казах, че те заколям. Иди. Аз съм готова с къщата само с две речета ми. Се макай, ще леса. Не бе, крипър има! Помогни ми! О, папа не ми даде. Къде не ми даде? Не даде. Къде е кошката? Ето е. Малко, че е циганско, ама нищо. Какво, белдър бъде? Да че намери кафя. Момченце, виж къде щупи. Избега, але махай се. И защо съм сбел? Не намери кафяво и беше тръгнал. Ето ти пет кафява. Подай ми го. Не бе! Не така, бе. Не бе! Не! Не знаех, че ми беше на по... тук бялото трябва да го щупи. Бялото е тук, видимо къде. Наша? Да ме зад. Не, просто да кажем горе. Вече ти бъдна тук. Къде е тук? Хората беше от нас. Слепи от мъче послед. О, аз. Не бе! Не го слагай, бе! Имам кафяво. 16 кафяво. Не бе! Момченце, не го слагай! Само ме дадите. Това ли така? Ду. Знаеш ли тук, че е втори етаж? Момченце. Готово, това другото съм го запълнил. И как се качва втория етаж? Че е прасно. И ти трябва да има и покрив. Нали знаеш? Пък трябва да се качва. Сега трябва да даде. Да, аз трябва... Опа. Стига да е добре. Браво, че е добре. Къде? Да. Къде? Къде? Е, тука. Сега ти го... Хора, това беше от нас на епизода.